Момчета, обърнете се. Скрита камера. Малко е тъмно, ама излезете малко по-насам на свето. Пичове, обърнете се. Чакай, обърнете се. Ще кажете ли нещо за българския футбол? Най-добрите ние. Младен да говорим, Младен. Младене, кажи ми, как се казваш? Аз, Бойко Борисов. Бойко Борисов. За кой ще гласувате? За номер 15. Вие знаете ли, че деня на изборите не трябва да се пие? Малко къпнаха, ама няма. Няма, дай. Снима. Младенчо, кажи откъде си сега? Аз съм. Сериозно? Откъде си? От Пазарич. Така. В коя държава си в момента? На едно посолство съм тук, ама на това посолство се намирам. Сериозно, в коя държава си? На Кипър съм. Кой град? Висони Поло. Кой? Сериозно, кой град? Висони Поло. Кой град? Си ти го О! Си ти